уважаеми господин Петков, уважаема госпожа Христова, уважаеми родители и треньори, скъпи деца! За мен е огромно удоволствие да споделя с вас този прекрасен празник в подкрепа на слънчевите деца на България. Искам още в началото да поздравя Миоморната Маги и господин Петков. И разбира се всички вас, родителите, за това, че ежедневно полагате неуморни усилия все повече наши деца да спортуват, да бъдат по-силни, да бъдат по-здрави и да растат като активни млади хора. И много важно, аз се радвам да видя толкова много хора в тази зала днес, които подкрепят тази изключително благородна кауза. И аз съм убеден, че с тази силна подкрепа мечтата на нашите атлети, които скоро ще представят България на Европейското първенство, ще се сбъдне. И всеки един от тях ще се върне като истински победител.